Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и днес ще ви разкрия фокуса от миналия път, но преди това имам една новина за вас. Днес кученцето ми Шери има рожден ден, става на 7 години, а тя много означава за мен. Уместно, дами и господа, това е моето кученце Шери. Малко е срамежлива, но се радва на всеки един човек, може би някой ден да я видите и на живо, ако желаете. И общо след това става на 7 годинки, много си обичам. И, както казах, ще ви разкрия фокуса, нека да преминаваме към него. Така, ето го е разкритието, дами и господа. Как става? Предварително трябва да си изберем една карта. Аз в случая избрах двойка купа, понеже е по-обикновена карта и никой няма да се замисли за това. Преди да започнете фокуса, трябва да изкарате избраната карта от вас, но и на едно листче, примерно в портмонето ви, понеже ще стане по-ефективно, да напишете също двойка купа. Сгъвате листчето, слагате си го в портмонето, слагате така портмонето и преди фокуса слагате самата карта под портмонето ви. Ето така. И го оставяте. Интересното при този фокус е, че е лесен и че хората няма как да се усъмнят във вас, защото може да им дадете да разбъркват картите и да правят с тях каквото искат. Ето така. Може да цепят. Каквото искат могат да правят. И аз, както в миналия клип, изтеглих листчета, на тях бяха написани цифри 10, 20 и 30, да знам колко карти да отброя, но това го направих, защото нямам зрител. Вие трябва просто да дадете на картите, да дадете картите на зрителя и той да почне да се отброява. И ще му кажете спри когато искаш. И примерно той си прави така картите и решава да спре тук. Оставяте тези другите карти на страна и казвате, аз имам едно предсказание и както е портмонето отстрани, хващате портмонето, но взимате и картата с вас. В смисъл самата двойка купа. Я взимате и слагате отгоре портмонето, просто така го пускате. Казвате, имах едно предсказание, което сложих в портмонето си. Отваряте ето така. Изваждате предсказанието. На него пише двойка купа. И показвате тук двойка купа. Надявам се да съм ви помогнал, да сте разбрали фокуса как е станал, да ви е харесал. Ако искате още такива видеа от мен, се абонирайте за канала ми в YouTube 7, който е горе в описанието. А ако гледате това видео от YouTube, ми поискайте приятелство във Facebook, линка е долу в описанието. Надявам се отново, казвам ви, да съм ви помогнал. Това е за днес, довиждане и до скоро!